Добър ден! Добър ден! Слава на Бога! Амин! По-намален състав сме. Лятото се отразява и в църквата. Хора излизат ваканции, но това не спира също така да служат на Господа, нали? Без значение, че сме по-малко, пак сме тук събрани да прославим Господа, да се обогатиме чрез Неговото Слово, чрез общението между нас. Също така Боби ни е на гости тук с децата. Добре дошла. Стигнали сме до 78 псалм. Доста дълъг, така че търпение, Бог да ни отвори сърцата, умовете, да благослови днешното слово. Асафово поучение. Слушай, народа мой, поучението ми. Приклони ушите си към думите на устата ми. Ще отворя устата си в притча, ще произнеса гатанки от древността. Това, което чухме и научихме, и нашите бащи ни разказаха, няма да го скрием от синовете им в бъдещото поколение, а ще повествуваме хвалите на Господа, Неговата сила и чудесни дела, които извърши, защото Той постави свидетелство в Яков и положи закон в Израил, за които заповяда на бащите ни да ги възвестяват на децата си, за да ги знае бъдещото поколение, деца, които щяха да се родят, които на свой ред да ги разказват на своите си деца, за да поставят надеждата си на Бога и да не забравят делата на Бога, а да пазят Неговите заповеди и да не стигнат като бащите си упорито и непокорно поколение, което не утвърди сърцето си, и чийто дух не беше непоколебим за Бога. Ефремовите синове, макар въоръжени и опъващи лъкове, се върнаха назад в деня на боя. Не опазиха завета на Бога и в закона му не склониха да ходят, а забравиха Неговите дела и чудесните неща, които им показа. Пред бащите им извърши чудеса в египетска земя, полето Танис. Раздвои морето и ги преведе и направи водите да стоят като грамада. Води ги денем с облак и цяла нощ с огнена светлина. Разцепи скали в пустинята и ги напои изобилно като от бездни. И изведе потоци из канарата и направи да протекат води като реки. Но те продължиха да се грешават още пред Него и да огорчат Всевишния в безводна страна. Със сърцето си изпитаха Бога, като искаха ястия за лакомията си, и говориха против Бога, може ли Бог да приготви трапеза в пустинята. Ето, Той удари скалата и протекоха води, и потоци се изляха, а може ли и хляб да даде или да достави месо на народа си? Затова Господ чу и се разгневи, и огън пламна против Яков, а още и гняв обсипа Израил. Защото не повярваха в Бога, нито му уповаваха, че ще ги избави. При все това Той заповяда на облаците горе и отвори небесните врати. И наваля мана да ядат, им даде небесно жито. Всеки ядеше ангелски хляб, прати им храна до насита. Повдигна източен вятър на небето и със силата си докара южния вятър. Наваля върху тях и месо изобилно като прах, и птици кривати на брой като морски пясък, и ги направи да паднат със стана им около жилищата им. И така ядоха и се преситиха, като им даде това, което желаеха. А докато още не бяха се отказали от лакомията си, и ястието им беше в устата им, гневът Божий ги обсипа и изби по-тлъстите от тях и повали отбраните на Израил. При всичко това те продължиха да се грешават и не вървяха
и не вярваха независимо от чудесните му дела. Затова той изнуряваше дните им със суета и годините им с ужас. Когато ги умъртвяваше, тогава питаха за него и отново търсеха Бога ревностно. И си спомниха, че Бог им беше камара и Всевишният Бог техен изкупител, но с устата си го ласкаеха и с езика си го лъжеха, защото сърцето им не беше право пред него, нито бяха верни на завета му. Но той като многомилостив прощаваше беззаконията им и не ги погубваше. Да, много пъти въздържаше гнева си и не изливаше цялото си негодование. А си спомняше, че бяха път, вятър, който прехожда и не се връща. Колко пъти го огорчаваха в пустинята и го разгневяваха в безводна страна, като отново изпитваха Бога и предизвикаха святия Израилев. Не си спомняха силата на ръката му в деня, когато ги избави от противника, как показа в Египет знаменията си и чудесата на полето Танис и превърна водите им в кръв и потоците им и не можаха да пият, как прати върху тях рояци и мухи, които ги изпохапаха, и жаби, които ги изпогубиха. И предаде произведенията им на гасеници и трудовете им на скакалци, как порази с град лозята им и със светкавици черниците им. И предаде на град добитъка им и стадата им на мълнии, как изда върху тях пламенния си гняв, негодуване, ярост и неволя, нашествие на ангелите на нещастието, изравни път за гнева си. Не пощади от смърт душата им, а предаде на мор живота им, как порази всеки първороден, заведе ги като стадо в Египет, първородните на силите им, в шатрите на Хама. А народът си изведе като овце и ги заведе като стадо в пустинята и ги води безопасно, така че не се бояха, а неприятелите им морето ги покри. Как ги въведе в святия си предел в тази поляна, която десницата му придоби, и изгони пред тях народите и им ги раздели на наследство с въже, и в шатрите им настани изрежливите племена. Но въпреки това те изпитваха Всевишния Бог и се бунтуваха против него и не пазеха свидетелствата му, а се връщаха назад и постъпваха невярно, както бащите им, измятаха се като неверен лък, защото го разгневяваха с високите си места, изваяните си идоли го подбуждаха към ревност. Чу Бог и възнегодува и много се погнуши от Израил, така че напусна скинията в сило шатъра, който беше поставил между хората, и предаде на плен силата си, славата си с неприятелска ръка. Също и народа си предаде на меч, като се разгневи на наследството си. Огън погълна момците им и девиците им не се възпяваха с венчални песни. Свещениците им паднаха от меч и вдовиците им не плакаха. Тогава Господ се събуди като от сън, като силен мъж, който ободрен от вино вика, и като порази враговете си, отблъсна ги назад и ги предаде на вечен срам. При това той се отказа от Йосифовият шатър и Ефремовото племе не избра, а избра Юдово племе, Хома Сион, който възлюби и съгради светилището си като небесните възвишения, като земята, която е утвърдил завинаги. Избра и слугата си Давид и го взе от кошарите на овцете, от подир дойните овце го доведе, за да пасе народа му Яков и наследството му Израил. Така той ги пасеше според незлобието на сърцето си и ги водеше с изкуството на ръцете си. Казват, че това е най-дългият исторически псалм, в който се разказва
историята на Божия народ. И няма да говоря дълго, защото не искам да отнема много време от Словото. Искам само да се спра на две-три неща, които така ми привличат вниманието. Колко хубаво е, когато например си представиш, играеш на една игра или нещо и пред теб има някой, който мине и ти видиш къде бърка, и когато дойде твой ред, ти минаваш и знаеш къде той е паднал, къде е имало опасност, и по един начин си известен. И днес имаме в тази възможност да имаме Божието Слово в нас и виждаме грешките, които са правили нашите предци, в какво са падали. Виждаме от това, което не е угодно на Бога, от какво се гневи. Също така виждаме Неговата голяма милост, Неговата любов към нас. И това е една привилегия днес да може да се получаваме от Божието Слово, да го имаме в ръцете си и както самото то казва, е светлина на нозете ни, нали? Да може да вървиме по един начин, който е угоден на Бога. Също така вече имаме доста деца в нашата църква, има младежи, има гости, които все още не са Божии деца. Колко хубаво е да разказваме тези неща, които Бог е направил за нас от пръв поглед, от личен план. Аз съм, слава на Бога, от 14 години в тази църква. Лично мога да разкажа много неща, които Бог е направил за мене. Виждал съм, както и много от вас, жени, които не могат да заченят, да зачеват чрез Божията сила, не чрез лекарска намеса. Нямам нищо против лекарите. Не веднъж, не два пъти. Виждал съм дете с тумор на белия дроб, което да бъде изцелено. Виждал съм човек, който вече се сбогува с всички нас, защото му оставаха броени дни живот заради последна фаза на цироза, и след 2 дена беше изцелен. Успяха да му направят трансплантация, защото докато е в това тежко състояние не може да приема нито медикаменти, нито да му направят трансплантация. И днешен е много добре. Хора, които нямат надежда, да живеят днеска, окуражавайки други. И чудото, което Бог направи с мене, в един човек, който живееше без никаква посока, без никаква надежда, без нищо в живота си, Бог един ден ме докосна, нали? И направи чудо в живота ми. Тук ни казва, нали, в 6 стих, т.е. от 5, защото той постави свидетелство в Яков и положи закон в Израил, за които заповяда на бащите ни да ги възвестяват на децата си, за да ги знае бъдещото поколение. Децата, които щяха да се родят, които на свой ред да ги разказват на своите си деца. И точно това казва в Второзаконие 6 глава 7 стих. Казва: и на тях да учиш прилежно децата си и за тях да говориш, когато седиш в дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш и когато ставаш. Деца, това е Бога, на който служиме, Бог на чудесата, Всевишния. Той е този, който ни снабдява всеки ден, покрива нашите нужди. Той е с нас в трудностите, но това за
което му служиме, не са заради знаменията и чудесата, които сме видяли, защото един ден направи едно голямо чудо в нашите животи и от едно грешно естество Бог ни даде един нов живот. Заради тази любов, заради това чудо, което Той направи в нашите животи, за това му служиме. Но, както те казват, със сърцето си изпитаха Бога, като искаха ястие за околмията си и говориха против Бога. Може ли Бог да приготви трапеза в пустинята? Да, може. Бог може да приготви трапеза в пустинята. Но това ли е, което искаме да видим? Това ли е, което искаме Бог да направи за нас, да засити нашата лакомия? Или Бог да ни даде един нов живот, да вървиме в правда, да вървиме в святост, да бъдем светлина на света, да стигнем един ден в вечността, да може да бъдем в този нов Иерусалим, да ходим по тези златни улици, да се наслаждаваме на Божията слава и никога да няма тъмнина. Бог е всемогъщ, Бог е чудотворец. Той е над всичко, вижда всичко, знае всичко. Не е нужно да го изпитваме. Не е знамението, което ще ни промени. То ще ни насърчи. Но да търсиме това знамение, това чудо Бог да направи в нашия живот и да го възвестяваме на другите. Децата ни да знаят, че Бог е този, който ни дава днеска хляба, облеклото, работата, въздуха, който дишаме, защото Той е благ. Бяхме тези дни с децата на едни събрания и там темата беше фокус. Нека това да бъде фокуса ни. Исус Христос. Симон Петър, когато Исус ходеше по водата към кораба и го повика да дойде при него и тръгна да ходи по водата, се огледа настрани и видя вълните, които се надигаха, бурята около него и загуби Исус от фокус. В нашия живот това да бъде не е знаменията, които Бог може да направи в живота ни, но на първо място да бъде Бог и това да имаме едно сърце, което му е угодно, което е един благоухаен аромат и това, което е нашия фокус в живота, това е нашата реалност. Ако моят фокус е света, моята реалност ще е да бъда един светски човек. Ако моят фокус е да следвам Исус и един ден да бъда в Божията слава, аз ще бъда светлината на света. Благодаря. Бог да ни даде едно благословено време с Неговото Слово и да благослови всеки един от нас. Добър ден. Добър ден. Чува ли се? Добре ли сте? Да. Аз мога да кажа, че аз съм добре, но леко така се притеснявам, защото
знам от известно време Бог влага в сърцето ми нещо да си мисля. И колкото повече си мисля за него, толкова по-се виждам колко ми липсва. И Бог да ми дава, наистина се моля, правилните думи и да мога да говоря от Негово име, защото истината е, че по човешки няма никой достоен да застане тук, но Бог, както каза Яни, прави Неговите чудеса. И много пъти ние не разбираме как и защо, обаче това е нашата надежда, че Бог ще действа в животите ни, ще действа в живота на църквата ни, на семействата ни, на близките ни, в ежедневието ни. И аз колкото повече време живея с Бога или се старая да се предавам, Той да ме води, така да го кажа, виждам още по-голяма нужда. Все по-голяма нужда. Защото виждам колко Бог е необхватен, колко Бог е толкова различен от нас хората. И аз слушах Яни, като чете псалма, истината е, че много такъв хубав исторически псалм, който така обобщава пътя на Израил, как Бог го изведе от робството и всичките проблеми по пътя и непокорството и всичките неща, които са описани тук и може да видиш характера на Бог в цялата тая работа. И на доста места се спомена, че Бог се разгневи за това и за това. И сега това, което аз размишлявам, е обратното на това. Мисля се последно време за кротостта. Обаче тук сега е ред да вмъкна нещо. Справедлив ли е Божия гняв? Един въпрос. Разбира се, че винаги е справедлив, защото Бог знае кое е право, кое не е, кога грешиме и кога не грешиме. Обаче, знаете ли какво си мисля аз, че ние много пъти мислиме, че ние също справедливо се гневим. И аз си мислих, че така размишлявайки върху всичката тая тема, нали? Да, ние също може да се гневиме срещу греха и срещу несправедливостта и срещу тези неща и това е заложено в новото ни естество, което Бог ни е дал. Обаче справедлив ли е нашия гняв толкова пъти, когато го изявяваме емоционално понякога? Разбира се, че Словото ни казва, че човешки гняв не върши Божията воля. И това е обратното на това, което, така, не знам, може би, защото ми липсва, последно време в ситуации, които живея, срещат с хора, ситуации, въобще. И се замислях над моите реакции понякога и даже дори да не реагирам, се замислях на това, какво е в моето сърце, какво се заражда. И не знам, може би нещата тръгнаха от преди известно време да размишлявам за това, после пак други неща мислех, обаче то се връща. И на едно събрание миналата седмица, което правим тук, и пак ставаше въпрос за това нещо, за как сме с отношенията между нас, кога ние сме способни да, как да го кажа, да се разгневиме, някак си контролираме и какво трябва да правим в тази ситуация и какво всъщност донася гнева ни, какво принася кротостта, която ни също ни говори много в Новия Завет специално. И ако се сещате, може да не го четеме, сигурно се сещате едно от божествата, какво казва? Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. И аз не искам да вадя нещата от контекста, но да не четем всичко, да не става много досадно и много дълго. Наистина аз искам да се замислим върху това, което Бог ми говори на мен, ако за моя живот, ако е полезно за някой друг и за това да мога да се изграждаме като църква, слава на Него.
И мислех си във връзка с това какъв е света в момента. Какъв е човека сам по себе си без Бог. И аз само ще обърна, ако искате, може да ме последвате. В 2 на Тимотей, 3 глава, говори за нравствения опадък в последните дни, така е озаглавено в моята Библия. Почва от началото на 3 глава така. Това да знаеш, че последните дни ще настанат силни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, сърболюбиви, надменни, горделиви, холители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто. Предатели, буйни на духи, повече взети от сладострастие, отколкото от страст на Бога. Имащи вид на благочестие, но отречени от силата, но също такива отбягали. И това говори, нали, апостол Павел специално посланието, второто си към Тимотей. И аз, четейки тук, нали, този абзац, колко е близо това до това, което живеем в момента. Нали, говори се последно време. Не искам да влизам в тая тема, но истината е, щейки това се замисли какви трябва да сме ние като християни. Защото тук говори за хората, които не зачитат, които не познават. Обаче има един момент, нали, последното, което прочетам, да кажа, че имайки вид на благочестие, обаче отречени от всичко това, което е истина. И аз си мислех, как в света философията е такава, че видиш, нали, хората мили и внимателни или към друг по някакъв начин, техния си начин. Толерантни, нали? Това е, което ни кара света да живеем. Толерантност към всичко. Нали, не искам да влизам сега в идеологиите, нали, и така нататък, които християнството категорично, нали, не е съгласно с тези неща, които сега се дават като нещо добро, нали, говорим за джендър идеологиите и всички тези неща, нали. И как наистина той е мил човек и как се отнася добре, пък как не се отнася добре към него и така нататък и така нататък. И имайки вид, може би за някои хора добри, благочестиви, дори може да ги наречеш и смирени, кротки, милостиви. Обаче дали са такива към истината? Тук този пасаж ясно казва. И аз не искам да говоря конкретно срещу това. Обаче говорим срещу греха в нас, който е основна причина ние да се отнасяме по някакъв лош начин или с друг. И аз за това се замислих какво говори Словото за точно това нещо, това качество, това блаженство. Ще прочетем и Галатяни, че това е част от плода на духа. И наистина света, като кажеш аз съм християнин, те хората очакват да си мил, внимателен, сговорчив. И това е определението на тази дума. Ако щеш, хората очакват да си по-предразположен, да го кажа. Дори мекошав, някой мога да кажа. Обаче това е, като говорим истината, която е според Библията, и хората се нараняват. Защо? Нараняват се, защото живеят пъти Бога. Много пъти ще срещаме такива конфликти. Говорейки истината, говорейки за Божието Слово, говорейки за Божията воля, говорейки за Божия свят, няколко щеш на хората срещу греха и срещу грешните, хората се наскърбяват. И после очаквате, но добре, ти нали си християнин, защо не говориш така? Добре, аз съм християнин, затова съм длъжен да ти кажа истината. Такава каквато я виждам в Библията, така каквато по някакъв начин Бог ми е открил. Може би не в пълното разбиране и така нататък. Обаче
Има неща, които са ясни и Бог ги е определил за черно-бяло. Греха е грях, истината е истина. И обаче става въпрос за това, че намирате се тези неща в сърцето, когато възникнат конфликт между мен и брат ми, между мен и някой невярващ, ако щеш. Защото се случват такива ситуации. И какво се поражда в аз себе си, защото ти казвам, че има някои ситуации, които трябваше да преживея и някой реагира, може би не е много добре. Други, може би, Бог ни даде да реагира добре, но в сърцето ми аз се усетих изобличен. Че няма го това. Хайде да го прочетем. Аз ще го прочетем, не дайте го това. Казва, плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, съдължание. Против такива неща няма закон. А които са Исус Христови разпънали за плата заедно с страстите и похотите. Ако по духа живеем по духа да ходим, да не ставаме чрезплавни или друг, да не се дразним, да не се завиждаме към него. И аз стигам там така малко да говорим за плода на духа. И това, ако говориш на някой, който е невярващ, който няма Божия живот, Божия дух в себе си, защото тук казва, които са духа се водят. Ясно е, че трябва да прочетаме много дебело, че ако Бог не е в живота ти, в живота ни, ако не сме покаяли се новородени християни истински, ще бъдем като уния на другите, за които четохме, че имат тия неща, всичките против Бога, против истината и понякога някой може да има вид на благочестие. И наистина това е някакво чудо, това е свръхестествено, Бог да ти даде всичкото това нещо комплексно в пълнота и ние за това се стремиме. Това е плод на духа да се изобразява все повече и повече в живота ни. И трябва това да е стремежно християнина във всяко едно отношение. Защото, що го казва това? Защото четеме ги всички тези характеристики на плода на духа и си казвам, ето аз мога да имам някаква любов към хората. Бог ми е дал, загрижен съм за грешника, който отива в ада и затова не говори истината. Гледам да се отнасям любезно и с любов към близките ми, към хората от семейството, към хората от църквата. И така нататък не изброяваме всичките неща. Обаче всичките тези характеристики не можем ние да ги произведем. И аз вярвам, че се го съпоставям, колкото и да се стараем, дори да има някакви философии и някакви религии в света, които по някакъв начин установяват някакво такова държание на хората. Аз вярвам, че много път е, за съжаление, лицемерно. Сега без да искам да обиждам хора и всеки може да вярва каквото иска. Обаче истината е една. И много пъти ще сме си говорили помежду си, примерно, колко вежливи и гостоприемни щеш, така грижовни са хората, да кажем, които, как да кажа, мюсюлманите, примерно. Аз се срещам хора, наистина, така говориш си, човек много внимателен, така без да иска да те обиди за нищо и така нататък. Нали? Говорим си понякога и за вярата, какво вярвам аз, какво вярва той и нали сега. Обаче това е една повърхност. Нещо, което в някаква друга ситуация ще видиш даден човек съвсем друга светлина. Така както и нас, християните, аз не мога да кажа, че аз за това ви казвам, аз не мога да дам пример за това нещо. Защо? Защото какво е да си благ и кротък? Нали? Казахме горе-долу за дефиницията, но понякога бъркаме нещата и си мислим, че като не договаряме остро, което е част от
факт в живота ни, обаче в сърцето не винаги е така. И аз това, което се замислих, че ние се научаваме по някакъв начин да се държиме по някакъв такъв начин. Обаче това е истинният в живота до край. Искрени съм със себе си, искрени съм с човека срещу мене, до мене. Или имам ли го този плод наистина? Старая ли се да изобрисва той в мен? Търся ли Бог да се изобразява все повече и повече в мен? Защото ето ще дадем пример. В Библията в числа говори за кой е най-кроткият, да казва, на земята. Пише за Моисей, казва, той беше най-кроткия и смирения, някой преводи човек, който е на земята. Говори мене пред Исус. И Моисей, нали, в Псалма също четохме, Бог използва Моисей да изведе народа, нали, да избави народ от робство и така нататък. Обаче Моисей какъв ли беше рожден? Не убили той египтяния в, не знам, може би в жаждата си, в страстта си да защити, в страстта си по някакъв начин да се покаже, че е загрижен, в страстта си да покаже, че принадлежи към народа, търсеше някаква правда и уби човек. И друг пример, Давид, човек, който Бог казва, че е избран според Божието сърце. Той също направи много неща, които за много хора са намислими в страстите си, в това, че е в една ситуация, в която трябваше да се забърква. Обаче същия този човек се покая, защото Бог действаше в живота му. Същия този Моисей също се покая, защото Бог действаше в живота му. И можеше после да се нарече Моисей, той е кротък човек. Също можеше да Давид да каже на едно място, аз съм се записал тук, има ли още някой, към който да покаже милост от труда на Саул, неговия враг? И аз мисля, че в това се изразява работата на Божия Дух в живота ни, за да произведе тая кротост. И какво значи кротост? Най-просто казвам, незлобливост, недържане без злоба, оставяне на нещата на Бога. Съда нека да бъде на Бога. Така би трябвало да мисля един кротък човек в сърцето си. Нали, въпреки, че понякога сме неправдани и несправедливо обвинени или по някакъв начин, нали, да не изброявам ситуации, които могат да попаднем. Това е, което размишляйки върху шоуто, виждам, че такъв трябва да бъда аз, такъв трябва да бъде християнин. Се стремим към това да оставаме делото на Бог. Бог ще въздаде, Бог ще даде. Да не държиме, защото четохме на едно място още нали, Хипократ е казал, че всичката тая злоба, страст за постигане на моята правда и всичко това, което гори в нас, то не само е пагубно за духа ни, но е пагубно и за тялото. Нали, знаем, много болести се получават от нещо време изследване, как се получават от стрес, от намерени състояния и така нататък. Не става просто само за психически, но и за физически болести. Обаче тук корена е точно този грях, който понякога няма контрол в него. Понякога, че ли като Давид, отдаваме се без да мислим. И после последствията са ужасни, нали? И после съжаляваме, че го плачем. Обаче думата, обидата, не знам, действието, то вече е свършил своето действие. И аз затова вярвам, че Бог мене ме учи да чета тук и да търся наистина всеки на Бог да ни дава с какво да бъда все по-христоподобен. Ще ви прочета тук в Яков, ако искате отворете, ако искате надейте, в 3 глава,
13 стих казва нещо интересно, което също мисля върху него. И аз така доста стихове, както винаги съм се извадил. Значи каза, кой от вас е мъдър и разумен, нека показва своите дела чрез добрия си живот, скъпостта на мъдростта. Много в сърцето си наполучива завист и справедливост. Не са хвалете и не лъжете против истина. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, а земна, животинска, бесовска. Защото където има завист и справедливост, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която е отгоре, е преди всичко чиста, после миролюбива, кротка, сговорчива, пълна с милост и добри плодове, примирителна, не лицемерна, а плодът на праведата се сева светло от плодотворство. И аз мисля, че мъдростта може да наречем миротворство в действие. Защото, примерно, като говори за мъдрост, която от небето, и за бесовските, за земните. Тая земната мъдрост търси аз да съм по-умен, по-добър, по-способен, да мога да наделявам, по-арогантен, ако щеш. Това е, което някакси света предлага философия, че ти трябва да си повече, ти трябва да си над. А Словото на Бог ни говори за понижаване, за понизение, за смирение. За това, че мъдростта от небето действа преди всичко, заедно с кротостта. В отношенията ни, ситуацията с непотребна. Много лесно ние реагираме емоционално, както казах, ние после съжаляваме. Обаче, какво става после? Покайваме ли се или спяме ли? Случило ми се на мен много пъти. Аз съм такъв, какво да направя, действам някой път емоционално. Съжалявам. Обаче пак казвам, те нещата вече са свършили своето лошо въздействие. И понякога в отношенията ми, отношенията към ближни, към брат, към сестра, към невярващи, защото говори за тази кротост, че трябва да използвам дори когато говорим с някой, който се противи против нас. Ще отворим да прочетем, да говори за Божия служител, за Божия слуга, как трябва да говори, как трябва да благовества, ако щеш. И те нещата са много надълбоко. Аз това ви казвам, че аз съм едва ли ще бих могъл аз да изразя всичко това, което трябва да изразя. Мога да кажа това, което Бог ми открива на мен, за мен. Че там трябва да се усиля. Ясно, че ние сме емоционални същества, Бог ни е създал с чувства, с емоции. Обаче в плода на духа също говори за едно съдълбостание, за една благост. Интересното е, че аз вчера така потърсих малко и на гръцка тази дума, която използва за благост, аз се записах. Може би се чете така Христотис или друг със същия корен е Христос, което е име, което се използва в днешни много хора се кръщават така. И Христос знаем, че идва от помазане, нали, означава помазане. Обаче гръцката дума също означава и добър, благ, любезен или доброта, благост, благосклонност. И сега аз ще отворя една така на другата страна на скобата. Това означава, че трябва винаги да се научим, винаги да премълчаваме, да я претърпяваме, да се примиряваме, те ще се направят към него. Аз казвам, че не трябва. Словото го казва, аз така го разбирам. И Бог казва, че пак ще повторя, може да се винаги срещу тези неща, които не са окей, според Бога. И трябва да ги изобличаваме понякога и остро. Обаче трябва да знаем кога да направим така, кога е момент, в който ние трябва да отидем и с въпросната кротост да се опитваме да изправим нещата. Така както Бог ни е дал, защото казва, че това са айде сега ще го четем в Второ на Коринтияните. Павел също говори нещо интересно за ситуацията, в която са живяли въпросната църква.
2 на Коринтяните, 2 глава. Говори тук за една ситуация, която са живяли и явно са допускали доста компромиси в тази църква. И Павел трябва да се намеси с послание далече, разбравя по някакъв начин за груб грях на някой си там, който е взел за жена на баща си. Няма да видим са подробности. Най-вероятно не е била майка на съседите. Тогава имало многоженство и така нататък, както и е. И тук казва, върху тази ситуация, казва, става въпрос за дисциплина, която била наложена на него. Той е бил отлъчен, за да може да види греха си, за да може наистина да се покае и да се обърне към Бога и Бог да му прости, да го изцели, да изцели душата му. Казва, обаче това реших заради себе си, да не идвам при вас пак с скръб. Защото ако и аз ви наскърбявам това, кой ще разсъди мен, поне този, който ще има скърбен. И това написах нарочно, за да не дойда да бъда наскърбен поне, с които би трябвало да ме зарадват. Като имам уверение във всичките ви, че моята радост е радост на всички. И надолу обяснява, продължава да говори за тази ситуация и казва, че трябва време, може би, да се отиде и да се говори през това човек и да се покаже една загриженост, да се покаже една топлота, една кротост, готовност за прошка, за да може наистина да се свърши до края делото на тази дисциплина. Какво се казва на друго място за столата, кротост и нежност, пак Коринтяни. Ви увещавам, да подходите правилно към тази ситуация, за да може да се изцели, а не да продължава човека да бъде отделен за винаги и така нататък. Ясно е, това е моя длъжност, аз когато съм се решил да се покая. Обаче се мисля как ние като участници в някаква ситуация можем да действаме. И виждам как Бог ни дава начин в аз казах това за Христовата кротост, май да ви прочета малко по-нататък. Казва, само аз, Павел, ви моля поради Христовата кротост и нежност. Аз, който съм смирен, като съм между вас, когато отсъствам, ставам смет към вас. Моля ви, като съм при вас, да не всеки минута да употребя смелост у нас и увереност, която мисля да се обезостят против някой, които смятат, че ние постъпваме по плът, защото ако и да живеем по плът не воюваме, защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни за събаряне на крепост. Това е за тези оръжия, за които говорим, които Бог ни дал, да воюваме с неправдата, с злото. И казва друг стих, казва на злото, как да отговаряме. Казва тук за Христовата кротост и нежност. Аз, въпреки че мога да се бъда и по-дързен, по-смел и по-остър, и казвам как да действам. Как трябва да се отнасяме към приемната ситуация. И си мислех наистина колко много имаме нужда, аз имам нужда да растя в тези неща, в отношенията си, в мислите си, в това, което е в сърцето. Защото много пъти преживяваме някакви ситуацията без, може би, дума да кажем. Това означава, че съм кротък и смирен и изговорчив и всички тези неща, и като казвам, добре, съгласен съм. Така ли е наистина сърцето ми? Или вътре се бушуват разни неща, които хич не са добри. Аз затова искам да се замислим какво наистина е истинската
доброто, с благо, с всичките тези неща, които вярвам, че са свързани с едно цяло, което Бог изработи в нас, плода на духа. И колко много имаме нужда, аз имам нужда да се близо до Христос, да се чета за Него, да видя как е Неговия пример, за да мога да приличам повече на Него. Няма начин да приличаш на Христос и да кажеш, аз съм християнин, ако не си близо до Христос. Ако ежедневно не си в краката му, ако ежедневно не си със Словото му, ако ежедневно не си в молитва. Значи това е като един магнит и знаете как става примерно, като сложиш един магнит върху една оферта, какво става с нея? Тя се намагнетизира и после може да вземеш една болчица и да го завиеш по-лесно. Това е такова пример от механиката. Но така, не знам, някакъв като сравнение, това как ние трябва да бъдем близо до Исус, там където може наистина да поемем това, което е Неговия живот. Защото това иска Бог Исус в нас. Да изобрази Него в нас. За да може наистина да имаме тази мъдрост от небето, а не да имаме нашата мъдрост, която сме събрали по някакъв начин от опита си в света, живота и да действаме по този опит. Ясно е, че ние действаме така, както можем. Реагираме както можем, както сме се научили, както така. Обаче за това четем Библията. Християните говорят. За да може да се учим как Христос реагира, как Христос действа, как Христос приема. И може да отворим, че прочетем или да отваряме, дето казва в Матей. Ще прочетем, може би не всички да знаят, предполагам, че са го чували. Съм споделил върху Матей и трябва да се го чували в някакъв момент. В 11 глава. Така казвам. Айде 28-29 и 30. Елате при мене всички, които са трудите и сте обременени, аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху себе си, се научете от мене, защото съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой на душите си, защото моето иго е благо и моето бремене. И ако Исус не беше перфектният пример за това, какъв е, нямаше да ни казва и ние да бъдем такива. И това е съвършеният пример. Не Моисей, не Давид, не ти, не аз, не никой друг, ами Исус. Да, ние можем наистина да намерим способности и сили да реагираме правилно в някой момент, обаче като цяло същността не е такава, каквато е. И наистина, пак казвам, Божията свръхестествена намеса в живота ни може да промени това нещо. И наистина да се изобрази в нас. И върху това се сетих за една, ако сещате за притчата за царя, който направил сватба, за поканените от сватбата, нали? Поканени и отишъл, пратил вестители, преразказване. Обаче поканените не искаха да дойдат. И той казва да се убите си, идете, поканете всички, които видите, нали? Сещате се за тая притча. И напълнил се сватбата. Когато царят, казва, излезе да прегледа гостите да ги види, сещате се за този, който видя, че не е с подходящо облечен, не беше с сватбарска дреха. И каза, приятели, ти как се попадна тук и каза да го вържат и да го изхвърлят навън. Това по един начин образ е това, което трябва да се обличаме ние с Христовата праведност, с Христовата святост, не с нашата праведност, не с нашата мъдрост. И той човек, аз в тази притча не казвам и дума даже. Държеше се някакси, може да кажеш, каквото ми направи, това ще е. Той нямаше никакъв избор. Обаче това ми означаваше, че беше кротък и смирен и така. Беше се промътнал някакси. Там паднал. Обаче не е подходящо вече. И относно това също говори в Колосяните,
няколко стихи. 3 глава. Сега, 12 стих. Сега да не чета целия пасаж, обаче тук говори за това как да материална природните си страсти, какво следва, ако се поддаваме, че Божия гняв е върху нас, и как да се отнасяме един към друг, как да се обличаме за това, което говорим в новия човек, който се преобразява в образа на Христос, и където Бог не прави разлика между расите и така нататък. И казва в 12 стих: така като Божии избрани свят и възлюбени, облечете се с милосърдие, благо, смирение, кротост, дълготърпение. Понасяйте се един на друг, се прощавайте. Ако някой има оплакване против някого, както и Господ ви е простил, така прощайте и вие. А над всичко това се облечете в любовта, която свързва всичко съвършенство. И нека целува в сърцата ви Христовия мир, за който бяхте призвани в едно тяло. Бъдете благодарни. И това е призива, в случая на апостол Павел, да вярваме на Бог, който използва него да напише тези неща. И до днес днешен това се отнася за нас. Какво да се пазим, как да действаме, какво да не позволяваме да се борим, да се маха от сърцата ни. И още един-два стиха. Ето пак Павел казва само, че към ефесяните: и така запомни Господа ви моля да водите живот достоен за званието, към което бяхте призовани със свършено, смирение и кротост, дълготърпение, с поносимост един към друг с любов. И се стараете в свръзката на мира да опазите единството в духа. И също това говори за отношения в църквата, отношенията между ни, отношения на нас с греха, отношения въобще, които трябва да се изобразяват в нас, защото такъв беше Исус. Да, Той се разгневи, направи, казва, бич, изгони тези, които по някакъв начин се подиграваха с храма и вършиха нечестиви дела там. И това е, което ние се потребим тази непримиримост от този грях. Обаче, пак казвам, нашия гняв не може да е като Божия гняв, защото Божия гняв е свят, защото Бог се справя с него. И това, че днес сме на Неговото събрание, че днес може да кажем, че сме изкупени, че сме избрани, това е само по Божията милост, защото ние заслужаваме Божия гняв толкова, колкото израелтяните пустинят по същия начин. Така че това, което се размишлявам в последно време, какви неща се пораждат сърцето ми в определени ситуации и как аз трябва да действам, кой пример трябва да следва. Пак казвам, не моя опит. Дори ако щеш как трябва да благовествам, понякога, пак казвам, още трябва да се различава на правата и греха. Но много е сложно за мен, защото аз знам, че всички тези неща трябва да търсим на Бога да ни води. Там трябва да присъства наистина Божия дух да ни води, трябва да присъства много молитва за всяко едно действие, което смятаме да предприемаме. И разбира се, трябва да сме малодушни. Като стана означава малодушен, означава твърд в това да не позволяваш злото да завладее сърцето, защото толкова лесно греха ни вдали, толкова лесно даваме воля на това, което се поражда в сърцето и казвам, аз съм прав и ще отстоявам моето право. Обаче на каква цена? И не знам, надявам се да останала разбрана такава да се получим. Аз със себе си надявам се и ще се моля Бог да ми дава веста в
тези неща. И това е само една част. Нали казва, блаженни, кротите, защото те ще се. Само искам да влизам в планието на това. Бог, това го споменава в 37 псалми, 11 стих. И мисля, че също има връзка с това, че ще наследят тези, които, когато Бог дойде на втори път и намери тези, които са му верни и повадат изцяло на Него, да ще управляват с Него. И не знам, това е, което така горе да размишлява в тази тема. Бог да благослови, да даде наистина истинска растеж в